Здравейте! Тема в днешното наше ревю за начинаещи, озаглавено началото, са подовете. Подсистемите са едни малки изпаряващи устройства, които са предназначени за потребители, които не искат да се занимават с сложни системи, с отделни батерии, с отделни изпарители и така нататък. Подсистемите работят най-вече с готови нагреватели. Какво представляват те основно? Това е една система, в която имаме един батериен блок, т.е. едно батерийно тяло или батерия с малко електроника и има един картридж. На английски това се нарича под, но понеже на български това се нарича под, и аз затова предпочитам да го наричам картридж, за да мога да се различава кое е пода, кое е картриджа. Така, значи имаме една батерия и един изпарител, да го наричем. Това е ето този картридж, в който има готов нагревател, има тапичка, която, ако мога да отворя, която се отваря и през нея се нарива течност. Това е целият фокус в това устройство. Те по принцип може да имат бутони, може и да нямат, но задължително имат порт за зареждане. Индикациите обикновено са свързани с няколко светодиода и с това приключва въпроса. Лесно се зареждат, бързо се зареждат, защото акумулатора вътре е малък, то е от порядъка на от 500 мА до 700-800 1 ампер в такъв порядък. Ампер час искам да кажа. Има най-различни видове, просто пазар е пърен с всякакви модели от всякакви производители. С най-различна форма, с най-различен начин, с най-различни нагреватели, с най-различни картриджи, някои от тях са с фиртри, които се слагат вътре, може и без фиртър, може и с фиртър, за да се добие усещането за цигара, за да може потребител, който те първа навлиза в този бранш, да може лесно да свикне. Създаването на впечатление за цигара наистина е много добър подход на някои производители. Няколко производителя направиха такива подсистеми, в които в горната част, в дрип типа, тя е направена така, че да може да се сложи един фиртър. Този фиртър има няколко предназначения. Най-напред да създаде в устата усещането за захапване на цигара. Малко е така образно и грубо казано това нещо, но трябва да ви кажа, че с моя опит номера минава страшно. Страшно минава номера, защото много хора са свикнали да дъвчат тези фитири. Имам такива познати още от преди да почна да изпарявам. Усещането е много приятно. Освен това, този фиртър също убира и кондензът, който неминуемо се събира тук. Но за кондензът ще поговорим малко по-късно. Така, заради спецификата на работата, малките батерии и малките нагреватели, повечето подове работят в МТЛ режим, т.е. Нямат режим на обилно отделяне на пара, така наречения ДЛ режим. Стегната затяжка. Разбира се, има изключения. Ще стигнем и до тях. Но това, което е характерно, както казах, ето и тук няма бутон, тук има само един порт за зареждане. Активирането на такива подсистеми, които нямат бутон, е от самата дръпка. Тук вътре има един датчик обикновено, то е една дупчица или едно стърчащо пинче, което всъщност е датчика за въздуха. Това, което задейства подсистемата. Така, датчика за въздух, искам да ви изненадам с един факт, някой може и не ги изненадам, датчика за въздух всъщност е микрофон. Ама абсолютен микрофон, в буквалния смисъл на думата. Тоест задействането не е на вакуум, въпреки че и това е възможно, задействането е на шум. Въздуха, който минава покрай датчика може да не бъде тук. Датчика може да бъде и тук долу. Или там, откъдето влиза въздух.
Нали, тук в случая влиза отстрани. В последните години, даже в последните две години, китайците се изтарикатиха и правят такива датчици, които имат три извода, които директно управляват нагревател. Разбирате ли, няма нищо друго. Той микрофон, който е толкова мъничък, показвал съм го това нещо как изглежда, той задейства директно нагревателя. Той извътре няма нищо. Бимбер ракет. Така, зареждането основно е с USB-C и с micro-USB. Старите с micro-USB, новите с USB-C, заради стандартите, които се налагат от страните за преминаване изцяло на USB-C. Така, както казах, формите могат да бъдат най-различни. Кетричите могат да бъдат най-различни. Батерията, която е вътре, може да бъде най-различна. Батерията какво представлява? Това е ритейлополимерна батерия, която примерно изглежда така. Разбира се, това от по-голям пот, защото тук няма как да събере тази батерия. Но това е една ритейлополимерна батерия, която може да бъде така, може да бъде наполовинка. Тя е запоена вътре твърдо. Тоест, когато не свърши батерията, това става обикновено след около 2 години, батерията се изчерпва като цикли на разреждане и зареждане, това нещо цялото се фърля. Разбира се, има малки изключения, при които това нещо може да се смени. Някои от тях имат пластмасови корпуси, повечето са метални корпуси, цинкова сплав, най-вече алуминий за тия малките корпуси, някъде е метал. Обема на танка е от 1,5 милилитра до 2 милилитра, в някои случаи 2,5 милилитра, 3 милилитра. Ето както е в този случай, но и дебелината съответно е по-голяма. Разбира се, има по-мощни подсистеми, които вече тук ни дават, ето това например е 2100 мА, значително по-сериозна подсистема и по-голям, тук даже е теко, и по-голям нагревател, по-голям обем на танка и по-голяма мощност, която се отделя в изхода. Освен тръбовидната и цигарообразната форма, подовете могат да бъдат и в формата на някакви кутийки. Ето ни, например, Розвейп, които направиха един много стабилен мод, след което решиха да сменят електрониката на DNA, която е вътре, с тяхна електроника. Това е вече DNA Go. Но вътре има една батерия. Аз тук лично двете батерии съм ги сменял. От тук се отцепват капаците и тия батерии мислят, че е това са батериите, които са тук. Тия батерии съм ги сменил. Така, тези подсистеми са малко по-особени, в смисъл дават повече екстри. Какво имам предвид екстри? Не, че са по-различни, по същия начин, кертридж, батериен бокс с електроника и така нататък. Тук обаче има още една функция, която е много интересна, освен бутончето за активиране и за превключване на мощностите. Тук има едно светодиодче, ето тук, и тук има още едно малко бутонче. Това малкото бутонче е бутона Replay. Evolve, производител на електрониката DNA, го въведаха, за да може да се ползва така наречения реплей режим. Какво представлява? Значи изпарявате, харесвате последната дъпка, натискате и задържате този бутона, този бутон, по да запомня комбинацията, на която е работил, мощност, дръпка и така нататък, и ви я възпроизвежда всеки път. Изключително интересно решение лично за мен, и добре работят и самите кертич. Така, всякакви форми, както казах, с крешка за врата, квадратни форми, разбира се, основната идея не се променя. Ето тук, например, вече не се използва сменяем нагревател, а тук е сменяем целия кертич. Целият кертич се сменя, кертичите, които се сменят, са най-различни като външен вид. Те имат една тапичка на себе си, откъдето се зарежда течността вътре. Някои се зареждат отстрани, някои се зареждат
тук-долу, някои се зареждат със сваряне на капачката тук отгоре, изобщо всякакви възможности. Нагревателите също са всякакви видове. Има съвсем малки нагреватели готови, ето това са готовите глави. Има по-големи нагреватели, има някои съвсем големи бичмета, зависи каква е системата, която използвате. Разбира се, стига се и до по-интересни екзотики, ето например подсистема, която има прозрачен корпус и вътре може да наблюдавате какво има. Какво има? Батерия, картридж със сменяем нагревател и платка с електроника. Нищо отново по слънцето. Разбира се, като се сложи малко светодиоди, като се сложат и ихнята става пълна. Но какво да се прави? Така, мога да ви покажа още един под, който е много особен. Няма да го срещнете, разбира се, той струва повече от един мод с изпарител. Това е Evolve Reflex. Това е уникален под. Първо, пода, освен ватове, има и температурен контрол. Освен температурен контрол, се следи и потока на въздуха. Ама не с микрофон, както е тук. Потока на въздуха се следи с датчик и се изчислява дозата пара, която се подава. Дозата пара е всеки път една и съща. Независимо от това, че има мощност, която може да превключите единствено за по-топла или по-студена пара, но количеството пара и мощността, която се отдава тук, е винаги една и съща. Винаги една и съща доза пара, съответно една и съща доза никотин. Така както е цигарата. Уникално нещо. Но това е така едно изключение от правилата. Какви други системи има около пода? Разбира се, има и чудовища с 3-4 ампер часа батерии, които тежат колкото един мод. Гледайте за какво става въпрос. Извръщения всекакви. Така, към подсистемите влизат и ни подсистеми, които са малко по-различни. Ето ги, това са малко по-големи подсистеми, както забелязвате, те вече доста приличат на модовете. Има бутони за управление, има индикация, но в края на краищата горе имаме отново картридж, отново сменяем нагревател. Отново пълним пристапичка и приключва въпрос. Но тук имаме възможност да пипаме мощността много и да променяме разни параметри. Това е под, който е също с вградена батерия, Aegis серията, противовражен, противоударен, противони знам с какво си. Така, и още един под, който е от същата тая серия, Aegis на GeekVape, който е доста по-сериозен като под. В смисъл, какво значи по-сериозен? Ето пак картридж, ето сменяема глава. Но тук обема на танка вече е 5,5 мл. Има батерия, която се сменя. И съответно, само да фокусираме, и съответно меню с параметри. Освен мощността, може да сменим и разни режими. Има индикация за батерията, броя на дръпките и тинтери-минтери. Много интересни неща. Така че подсистемите се развиват постоянно и зад всякакви нови нагреватели, всякакви системи на този картридж, които да създават по-хубав вкус. Има системи, които убират кондензът, който по принцип се създава тук отдолу. Така, и кондензът е следващата ни тема. Конденс. Всички подсистеми по принцип образуват конденс отдолу, там откъдето влиза въздух. Ето примерно тук. Тук влиза въздуха и тук се образува конденс. Образуването на конденс е почти сигурно при подсистемите. Каквато и подсистема да отворим, почти винаги тук има някакви остатъци. Това не е теч в повече случаи, това е конденс. Въздуха, който влиза оттам, кондензира част от
парата, която ние поемаме по един или по друг начин. Това е един път на въздуха от входа към изхода, който и в крайна краища е обратен. И там се трупа конденс. Затова всяка подсистема, поне лично според мен, просто от време на време се вади кертича, подсушава се, тук основата затваря се и продължаваме. Това е достатъчно да го правите при всяко зареждане. При зареждането просто или на две зареждания отворете, вземете една кречка за уши. Ето обикновена кречка за уши. Отворете, почистете си вътре нещата. Ами това е положението за сега. Има кертричи обаче, които успяват този конденс да го преодолеят. Правил съм ревюто за такива подове. Просто тук отдолу в тази част, която въздуха влиза, това е един такъв кертич, има една система, някой път е S-образна система на въздуха, някой път е просто такава система, че конденза остава тук вътре. И това, когато е готов кертич с нагревател, който фърляме изцяло, в крайна краища, когато му свърши живота, го фърляме заедно с остатъците, които са останали вътре от конденза и не се занимаваме с глупости. Но до тогава и докато не сте попаднали на такива устройства с такива кертичи, четете, гледайте ревютата, ще ги разберете кои точно са те. Аз поне това нещо изрично го споменавам, защото конденза е бич божи, не само за подовете, той и за изпарителите е така. Има кондензи, има омазнявания и всякакви термини. Така, и последното, което искам да кажа, е за част от подсистемите, които нито са модове, нито са подове. Това са системите All-in-One. Системите All-in-One какво представляват? Ето две такива системи. All-in-One е една система, която е и под, и мод едновременно. Мод е защото има батерия и съответно има управление. Ето тук има в случая и температурен контрол. А под е защото вътре в себе си има кертрич. Но кертричът е по-особен. Ето електрониката, ето батерията, ето кертрича. Тоест батерия, електроника и кертрич са в едно. Много прилича на такава система, но не е точно така, по-различна е. Голяма част от тези системи използват един стандартен, да го нарека кертич, в случая не се казва кертич, казва се бридж, ето още една друга система, пак същата работа, батерия, електроника вътре и тук имаме ето този кертич. Само, че това не е кертич, това в случая е танк, който в много системи се нарича бридж. Какво представлява бриджа? Това е един танк, който се пълни по най-различни начини. Може да се напълни с пълзване тук на една капачка, може да се пълни през тапа, но вътре в себе си има един изпарител, който е RBA. Тоест, този изпарител, който е вътре де-факто, ние сами си правим нагреватели, сараме си памук и така нататък и така нататък. Има в последните две години излязаха стотици такива най-различни бричове. Интересното на брича, не в този случай, който ви показвам, но принципно ето ще ви покажа един друг брич, който е универсален, така наречения берет бокс стил. Ето го. Хубавото е, че тези танкове, тая чорупка се продава отделно, а вътрешността, самия брич се продава отделно. Имаш си танка и си пъхаш в него най-различни неща. Така, това е нещо, което през последните години много нашумя. Разбира се, тук къде остана тази история? Се обаждат и ни много здрави цени за билет боксовете, но много производители започнаха да варят такива All-in-One устройства и цените на тях доста паднаха, а те са съвместими с този кертрич на скъпото устройство. Така, това беше всичко от мен за подсистемите по един или по друг повод. Надявам се да съм бил полезен.
От мен, от Смокинг Маняк, до скоро виждане!